Здравейте. Бихте ли се представили? Казвам се Радослав Димитров от град Русе. С какво се занимавате? Аз съм специалист поддръжка към НОИ. Там работя. И как решихте да се занимавате с нещо толкова различно Да. от вашата... Аз много пъти съм го казвал. Не, аз специалността ми е техник, но специално за трабанта, на времето, когато всички имаха москвичи и лади, аз имах Пежо. Бях по-различен. И след като дойде демокрацията, като навлязоха всички западни автомобили, и реших пак да бъда по-различен и затова започнах да се занимавам с трабанта. И вече от 15 години само с него си го правя, си ходя по събори. И т.е. да разбирам, че имате един трабант, този с който се представяте днес. Да, това е трабанта, който и го карам постоянно и ходя по изложения с него. Тоест използвате го и в ежедневието? В ежедневието, да. С какво е по-различен този трабант? Ами по-различен е, тъй като той е тунингован, в смисъл такъв, че с друг двигател от диел тихо. Има изменения в окачването, спирачната система, с осветлението е специално, нали, тези съвременните вече осветителни кружки, ел стъкла, които са на вратите. До сега никой трабант и от 12 до 14 бяхме в Цвихал в Германия, където ги произвеждат. Нямаше от 450 трабанта нито един, който като този да бъде тунингован. Сам ли сте правили? Абсолютно сам, единствено само тапицерията съм давал на тапицер да ми тапицира седалките. И всеки един модел е пипнал? Абсолютно от ръката, боядисване, поставяне на двигател, спирачна система, всичко, включително и полирането. Абсолютно всичко сам съм си правил. Каква е причината да участвате на изложения с този трабант? Там се оценява вече това какво си направил, трудът ти се оценява, като хората, които, нали, го видят и благодарят за това, което си направил, възхищават се. Това е едно от плата за моя труд, който съм положил. Предполагам, че много приятелства се завързват покрай тези. Разбира се, и това е един много важен момент. Много приятели от много градове вече и те истински приятели, които сме с едно и също хоби. И много хубаво пожелавам. Идеите, меняме части, евентуално някой, ако няма, единия дава на другия, услужваме си нещо, ако не е ясно, питаме другия. Много е хубаво. Какво искате да пожелаете на всички ваши приятели, на всички, които участват на тези събори, нови, които искат да се включат? Ами да заповядат, много е хубаво тук при нас. Има самия колектив, примахва хората, които накърняват нашите правила, нашите вечери, които се събираме, и им пожелавам да са живи и здрави и все повече и повече да ставаме. Благодарим и ние ви пожелаваме още дълго време да показвате тази невероятна кола. Да, дай Боже.